Онзи, който взел парите, трябва да разбере, че това нещо няма да остане безнаказано. Аз лично ще се погрижа да разбера кой е той и ще му дам добър урок. Ясно ли е? Какво става тук? Чичковците ще не вземат къщата. Ние сме с малко дете, не можете да ни изхвалите просто така от утре на улицата. Можете да подадете оплакване или да съдите банката, но аз в момента нищо не мога да направя за вас. И не, парите ми трябват до утре. Извинете, имате ли да ми дадете 2 лева? Ще ти дам, само че има едно условие. Хубаво. Ти нормална ли си? Как му се замесиш с тия хора? Това не са хора, това са пълни изроди, разбираш? Госпожо, имате парите. Какво е станало? Да не би си ми донесла парите по-рано? Не, за съжаление, точно обратното. Една жена иска да подаде жалба за изнудване и заплаха. Полицията направи пълен анализ на банкнотата, сне отпечатъци и крадецът е разкрит. Аз знам кой е. Да не почнеш да ми хитруваш сега. И за дъщеря ти знам. И здравния статус знам. Урока не е приключил.